Колеги, и това е първият епизод на Tyrann to Die 2. Но аз малко започнах да играя, ето така, аз взех сам първата кола, беше много скучно, имаме много коли да вземем още. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9 коли трябва да вземем. Така. Тогава ще апгрейдите първо това. Трябва. Самата игра трябва да убие зомбите да стигне трите такива, двете бензостанции. И като стигнеш тук ти дава безплатна кола. После трябва да я апгрейднеш на макс и после минаваш другите три бензостанции и така нататък. Сега. Тя се намира от Google Play. Също кажете, ако вие играете, и кажете на коя кола сте стигнали. Защото аз още се уча. Имаше нов апдейт и заради това се изтегли. Апдейта включва, например, нали, като я превъртите и да се играе с когато си искате кола. Но после като я превъртите, такова, такова ви дава такива по-трудно. Един бутон ви дава по-трудно да ви стане и започвате от първия етап. Например, има повече зомбита, повече препятствия, такива неща. Така. Така. Са втората бензостанция. Аз преди 2 години сигурно, като я играх, стигнах до синята кола, но абсолютно всичко съм забравил. Само знам, че трябва да минавам бензостанция и по-то. Така, извинете, гледай филма. Първо ще апгрейдите бенза, защото това и губите и тия двете са най-важни. Пушката изобщо не ви трябва, гумите изобщо не ви трябва, броята изобщо, тя просто е да ви изгледа по-готина колата. Такова съм научил. До една кола беше на макс. Така. Имаме.
Извинете, че много не говоря. Има хора, които... Да седнахме край. Така, взехме парички. Ще това. И седна. Тя тази поречка да ми хареса, защото аз обичам такива забавни. 3-2 часа ще правя епизод, ако аз правя, ако да знаете. Така. Сега. Трябва, когато съберем целият бензин и целият такива вентилатор, би трябвало да може да стигнем до втората бензинация и до колата до половината. А пък ако имаме акумулатор едно и нещо, направо ще стигнем до края. Така, обгресахме за гумите. И ми кажете някаква стратегия, как да поне да се хвали нещата те. Приложете сега, ще ви кажа двете и вие кажете кое е по-добре. Да подред или разбъркано. Искам да ми отговорите на този въпрос. Аре бе. И... Така. Така. Това мисля за този епизод. Надявам се да ви хареса. Ще направя епизоди през един. Ще правя такъв клип. И чао. Чао.